проклетник Муфаса. Така ни нашари гърбината. Това не е смешка, Ед. Ей, мъквай! Я да престанете! Той започна. Нищо чудно, че се влачим най-долу в хранителната верига. Мразя да се влача. Нали? Обаче ако не бяха лъвовете, щяхме да сме първи коридор. Мразя лъвове. Нахални са, И космати. смърдят. А леле, колко грозни! О, не всички лъвове са чак толкова лоши. Оскар, ти ли си това? Уплашихме се, че може да си сериозен лъв. Да, някой като Муфаса. Да. Разбирам. Страхотно е мощен. Кому го казваш? Чуе ли името му се разтреперва. Муфаса. Дай пак. Муфаса. Муфаса, Муфаса, Муфаса. Гаделичкаво ми е. Заобиколен съм от идиоти. Що бе, Скар? Ти си един от нас, наше другарче. Каква чест. Впечатлена съм. Той не е цар и все пак е толкова изискан. Да, ей, носиш ли ни хапване, Скар? Приятелю, друже, кажи. Чудя се дали го заслужавате. Поднесох ви двете лъвчета на тепсия, а вие не успяхте да се справите с тях. Ама всъщност не беше като да си нямат никого с тях. Да, какво можехме да сторим? Да убием Муфаса? Именно.